Показвайте къде имате това. Не, това да ми остане за спомен в България, като се прибера до година да покажа как се събираме тук, как събирахме, как са ни минавали дните в Германия. Ма ние се събираме на слава работа. Нема целият квартал. Ами баба Минка ми каза. Вчера е купила, не му знае име. Ние сме една част тук от... Не, така, как се събираме тук, така, да ми остане за спомен. Какво да я покажа? То не е хубаво сега да покажам тази биричка, че няма мезе, няма. И в този студ сега бира. Може да е студ, може да е всичко, ама нали се събираме. Сега снимай бурак. Бурак, аз да направи здравей на деде. Бурак! Ични ма отразява. Вчера иска да ме види по телефона, търси ма. Я пусни камерата, пусни. Не му стига, че говорим и камерата да пускаме. Камерата видата. Айде. Спираме.